Айде сега Георги. Сега Георги. Винайчика супвам торта, ма. Оликва 300. Давай. Оликва 300 лева. Браво! Може аз. Сега Мелинда. Всички малки деца минаха ли? Айде сега Мелинда. Мишко не е дохъл. И Георгина. Айде, давай. Айде, едно, две, Гергина има гряци, да, Мария. три. Айде. Едно, две, три. Браво! Защо? Георгина! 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 Айде! По-силно. Изгоря. Айде, ма! Браво! Браво на Кой има вас. рожден ден? Стига да е така. Кой има рожден ден? Габито Ме е. така бе бил, ама много контист. Айде, гата. Я да я видим сега Вики каква е. Късбая ще изселя. И пак се съгласиха от вчера за днеска да я Да, направим. ген. Или ще излезеш от тук?